Здравейте, аз съм Христо и днес в офиса на KBC Global Services ще ви запозная с Георги, който знае решението на всяка задача. Георги, здравей! Здравей, Христо! Кажи ми, вярно ли е, че по цял ден решаваш уравнения? Не точно, поне не и буквално. Аз работя като бизнес solution аналист и нашата работа е да търсим и намираме решения на сложни бизнес казуси или възникнали проблеми и нужди. Сложно звучи и сигурно си е сложно. Кажи ми, коя е най-интересна част от твоята работа? Това да търся решение на даден проблем, да го предложа и после на практика да видя как това решение е помогнало на даден процес или човек да се справят по-добре и всичко да е окей. Търсиш, намираш, решаваш, така ли? Да, това ми е работата. Разкажи ми за някое предизвикателство, с което си се справил. Още с стъпването ми в позицията бях включен във вътрешен проект за разработка на изцяло ново приложение. Като цяло е доста сериозно предизвикателство да правиш софтуер от нулата, но тук нивото на професионализъм е доста сериозно. В крайна сметка приложението е готово, до крайните клиенти, те го ползват и са доволни. Най-важното. Знам, че KBC Global Services предлагат много бенефити, който е любимия на тебе. Ежеседмично компанията организира спортни активности. Супер! Наскоро завърши първия вътрешно организиран турнир по футбол, който моят тим спечели. Браво вас! А кое ти е любимото място в офиса? Много ми допадат обособените пространства в фоайетата, където можеш да седнеш с колега, приятел, да си поговорите или просто да релаксираш за няколко минути. Георги, много ти благодаря. Желая ти успех. Радвам се, че се запознахме.